Здравейте хора, аз съм Дилян Гейминг, а това е батко ми. Днескашното видео ще играем на PvP и ще заложи той Чиклетейра Рейнбоу. Аз ще заложа най-силния ми брейдерът, който е Викура. Ако искате още такива видеа, дайте лайк и се абонирайте за канала. Нека да започваме с видеото и с PvP. Пишете долу в коментарите, ако искате да правим колаборация. Дилян Гейминг и Aimpuff. Аз съм Aimpuff, брат му. Имам YouTube канал. И Дилян Гейминг. Да, пишете долу в коментарите. Бат, просто не знам. Бат, он ли съм? Не, добре. Не, брат, няма да избера бат. Добре, айде, бат. Само бухалка. Само бухалка? Да. Ян ли? Да, не знам. То? Дай така. Добре. Дай, давам не. Аз съм сигурна, че ме Заложи, ма. Да. Окей. Ма се остава за мене по поръч. Добре, ли имам? Аре, кеп е! Странно. Аз не знам. Право нямам думи. Само бухалка. Добре, давай това. Аз вземам чиклетера. Cicleteira bicicleteira. Аз карах вътре баска. Cicleteira bicicleteira. О, не. Аз направо стъкнах вътре. Cicleteira bicicleteira. Cicleteira bicicleteira. Не успях да го взема. Локин, значи. Стила на респаун. Cicleteira bicicleteira. Окей. Ще го върнеш. Казваш пред видео. Cicleteira bicicleteira. Взел ли си? Не. Ти пак ще успееш, защото...
викам, брат, много си слаб. Ти си слаб също. Вика, че аз съм слаб, брат. Сега да левкам ли? Да, ливай. Не публик! Ще те набия, ако джойнеш публик. И цяла... Те ли писа, че кажа борят да правят аз тук 3-1. Не джойнвай през мен. Не джойнвай през мен. От тук. Да, от private server. Не от тук, от private server. Защото мога да джойнеш публик. Ма ди бог. На мен се глича. Колко сняма? Опа, ще я отворя. Не знам. После ще... Я минута. 5. Време, може да изиграем още. Ама е бързо ще говоря. Да. Вика, че аз Кучи, бе, брат! Става, бе! Айде, взимаш го! Beikuru and Eguru. Beikuru and Eguru. Beikuru and Eguru. Хора, трябва да ще играем чавар. Чавар. Брат. Cicleteira bicicleteira. Паша! Ти пиян ли си? Не мога да Аре, пускай такова. Ти ми прати. Шпас. Не мога, що аз. Що ти сма? Да. Това ще го взема. Защото ти в такова войда. Няма да ме войда. Да, ще ме войда. Войда ще те. Между аз ти го взех. Не ми го взема срам. Само натисна на Просто ай майка, че той ще направо изнервено. Само... Да? Ти ще ме биш сонуи. Не, няма да. Само букал. Няма само бокал. Бат, писме. Cicleteira bicicleteira. Как ще направиш така, че да не видиш? Нали знаеш? Cicleteira bicicleteira.
Cicleteira bicicleteira. A, ładnie nie wyborne. Damy to. Не, защо не ми се изправя? Да, то не ми се изправя. Сега бре. Не. Cicleteira bicicleteira. Cicleteira bicicleteira. Cicleteira bicicleteira. Добре. Брат, защо се върна назад? Къде там, брат? Ти дори не го вкара в базата. Cicleteira bicicleteira. Саша, ти ще снимаеш се свършва това. Между другото. Добре, че не използвах. Буквално. Cicleteira bicicleteira. Може да те. Аз бях надалече, си ме удари. Моля те. Cicleteira bicicleteira. Чакай малко. Пак, само този тъптон медуза. Аз само пиша това. Няма го качвам.